Искам много набързо да ми кажеш какво се случва с S-Tower, един от стратегически най-важните проекти на Луксимо, S-Tower. Така е. Ние предлагаме този комплекс вече от 2 години. 2 години, да. Така. Напред Имаме продажби, доста продажби. Забелязах, че и на самото изложение той е един от проектите, който представляваме. Какво се случва? Докъде стигна строителството? Строителството върви с доста добри темпове вече. В момента са на 10-ти етаж. Така. Очакваме На 10-та плоча. На 10-та плоча. Очакваме февруари месец вече да има Акт 14. Има доста голяма до 5-ти етаж са издидани вече зидариите. Проекта върви добре. Имаме интерес към него. Изключително симпатични клиенти купуват там. Клиенти, които са с добър бизнес, клиенти от чужбина, които се завръщат в България, за да инвестират тук. Естествено, локацията му е доста добра, концепцията му е доста интересна, формите на имотите, квадратурите, имаме големи апартаменти с 60 квадрата дневна, имаме и стандартните малки апартаменти, все още няколко останали. Както съм казвал и преди, един знаков проект за София, S-Tower. Предизвикателство е да се правят такива високи сгради в, както аз го наричам, S-Tower, дубайски стил. Дубайски стил, Предизвикателството е на лице. Да. Това, което постигат инвеститорите в S-Tower е нещо, което ще остане завинаги и ще направи собствениците в проекта едни истински горди собственици, едни истински горди обитатели или инвеститори, които ще притежават там имоти. Показателно е, че в момента го разговаряме с клиент, който купи съвсем в началото на проекта. Сега се връща и иска да вземе още един апартамент. Хубавото е, че там има и банка зад проекта, т.е. и банково кредитиране може да се предложи съвсем скоро на Акт 14, така че да, наистина проектът е един от знаковите за София и защо не да бъде първия S-Tower. Надявам се, че инвеститорите ще ни изненадат и с нещо интересно за бъдеще. Кажи ми, кое е нещото, което привлича в S-Tower извън визуалното въздействие, визуалните предимства, модернистичността, съвременните технологии? Какво друго привлича купувачите? Района, може би? Локацията Геме Димитров, след разширението на Тодор Каблешков е изключително удобно. От Paradise Mall, от нашия офис се стига за буквално 5-6 минути с автомобил. Близо е метро, близо са другата бизнес част, която е на Геме Димитров, така че това е нещото, което привлича. Много хора, които са в Дянабад, които там са живяли, израснали и които искат да имат нещо ново и модерно, продават по-старите апартаменти в Дянабад, за да си купят в S-Tower или просто инвестират в S-Tower, така че това е нещото, което привлича. Концепцията Residential Tower, жилищна кула, е нещо относително ново за България. S-Tower беше един от първите такива комплекси, които започнаха да се промотират с тази концепция, да живееш на високо, да живееш в висока сграда, в тауър, в кула. Как реагираха в България клиентите на тази концепция? Започнаха ли малко повече да я приемат, да я разбират? Сега виждаме вече доста други имат нови проекти пак с високи сгради. Концепция Residential Tower. Какво може да кажеш в тази посока? Всъщност кулата, освен че дава простор на високите... Има ли хора, които искат да живеят на високо? Има хора, които искат да живеят на високо. Има, разбира се, такива. Има хора, които държат да са на последни или предпоследни етажи. Разбира се, в S-Tower градината, която ще бъде отзад, облагородяване на пространството, също пък привлича клиенти за по-ниските етажи, така че има клиенти за всички нива. Останаха ли още жилища? Има ли избор?
Да, имаме все още избор. Както казах, имаме няколко останали малки апартаменти. Вече са така повече големите апартаменти, които останаха. Всъщност големите апартаменти са нещо, което много липсва на пазара в София, нали? Да, така е. Всъщност там един от апартаментите, аз сега погледнах, средната ни цена е 2450 евро без ДДС, т.е. най-ниската ни цена на един от големите апартаменти. Т.е. с идеята да можем да предоставим по-голяма площ на по-разумна цена. Да. Това е хубавото на големите апартаменти, че обикновено през квадратен метър и цената излиза доста интересна и атрактивна. Хората търсят S-Tower за живеене, не само за инвестиция, както ние имахме така очакванията, търсят и за живеене. Какви са ни средните цени в S-Tower в момента? Средно около 2800 на квадрат без ДДС. Да, изключително атрактивна цена за това, което все още, самите S-Tower. инвеститори разбират колко е добър проекта, но в същото време подхождат разумно към динамиката на пазара. Знаеш какво си мисля аз за проекти като S-Tower, които са започнали, строителството е започнало преди година и половина, две, както е случая тук. Има едно предимство, защото голямата инфлация в строителните цени беше през последната година и половина и проекти, които започнали малко преди текущото положение сега, всъщност и са напреднали във времето в височина. Успяват да печелят от това, че могат да предложат сега и по-ниски цени, като 2450-2800 евро на квадрат. Аз като човек, който се занимава и със строителство, ще ти го кажа, че в момента такава сграда, ако стартираш през 2026 година, защото ние сме на края на 25-та, ако стартираш през 2026 година такава сграда, тя ще бъде поне с 1000 евро на квадратен метър отгоре, вземайки предвид цялата инфлация, която се натрупа за последната година и половина най-вече не толкова в материалите, колкото в труда. Тук е добро планирането. Това сега е интересното за тия сгради, да се инвестира в момента, защото такова нещо, такъв стандарт, на такава цена ти няма вече възможност как да направиш. Така е и аз смятам, че след като сградата достигне акт 15, беше доста тежък първоначалния, подземния. Защото имаха доста неща, които трябваше да предвидят. Проекти, там имаме много големи долни плочи, така че те се справиха успешно и очаквам, че към акт 15 цените на апартаментите адмирации към строителите за това геройство, което аз винаги се въодушевявам, впечатлявам от строители, които имат коража, търпението и амбицията да строят високи сгради. Да, ние имаме колони, които са под наклон, което е изключително сложно. Всяка сграда след 9-10 етаж, сложността на строителството се увеличава двойно, тройно, че и повече. Да, тук нямаме еднакви плочи, което също не е за подценяване, така че смятам, че клиентите също оценяват този факт и са търпеливи. Върви проекта добре. Супер. И смятам, че ще финишира по начина, по който Благодаря ти, Юлитка, много за отделеното време. Аз ще оставя твоите контакти в видеото, за да могат нашите клиенти, които имат интерес към S-Tower, или пък да проведат и един ангажиращ разговор, да дойдат на място, да огледат проекта, правиме срещи нашия офис на булевард Черни връх, и на 51 в София, където Юлита и нейния екип ще ви разкажат повече за S-Tower. Благодаря ти още веднъж и успех до края на изложението. Благодаря.